Това са бъдещите карнавалисти. Продължаваме, момчета и момичета, напред. Напред с карибските пиратки. Barbra Streisand. Това са бразилци, нали? Фондация Русев. Това са студенти, които учат в Германия, бразилски студенти, които са разбрали къде е най-близкия карнавал и веднага са долетели в Габрово. Аплодисменти за бразилците! Колумбийци Мандинга Артс. Мандинга Артс е организация, която организира карнавала в Лондон. В Лондон карнавала от различни общности. От индийска общност, китайска общност. Те организират карнавал всяка година през лятото в Лондон и тази година гостуват на Сдружение Фабриката. И сега ще помоля абсолютно всички журналисти и фотографи да освободят пътя, защото не отговаряме, ако някой акробат изпусне нещо, а не дай се Боже някой да падне. Много ви моля, не излизайте на средата на пътя. Това са акробати от София, Горна Оряховица и Габрово. Поради скъпите цени на алкохол, в бъдеще в България ще се пива петрол, защото минаваме на екомобили. Заради такива като него забраниха тютюнопушенето в заведенията. Несъвместимост на алкохол и тютюнопушене и такива пожари стават. Който желая, може да отскочи на 2 метра и нещо и да пробва. Това са акробатите, бъдещите световни шампиони на Цветан Василев. Цубоечев, извинете се. От Габрово, София, Горна Оряховица. Шкумба, тук виждам една четворка мъже. Аз мисля, че ако отидеш, може да бъдеш основа за петица. По принцип, аз трябва само да полегна, момичета, не се смейте от среща. Човек издържа на всичко.
21 май 2011. Габрово. От тук е стария български лав. Какво ми дойде до главата? Медален следващите първенства. А сега сините. Ботевград, България. Понеже забраниха възрастните музиканти да танцуват с млади мажоретки, обявиха ги в педофилия и затова в Ботевград решиха да ни нарушават законите и всеки да си вземе гаджето. Музикант, мажоретка, музикант, мажоретка. Роднина, полицай. Без рана прекъснато да ставаш. Браво, момчета и момичета, страхотни снимки. И разбира се, любимица на Шкомо. Яно Сови Маринео и Осой капитан. Бати Енчо капитан. Виждали сме го и цар, виждали сме го и сподури. И пак ще го виждаме. Връщам се от страната на майите с моя кораб и от името на планета Габрово мога да ви кажа, че календарът е нещо сбъркан. Първо е направен от камък, съмнителен е печата, не им вярвайте. Не спише коя печатница го е издала, съмнителна работа. Общо се. Господин Дончев, много ми е приятно. И ако пак нещо съвсем стане, планета Габрово, изнасяме се там, само чрез космически кораб. Планета Габрово, която организира детския мини карнавал всяка година. Страхотен си Бати Енчо. Акробатите заминаха малко по-напред. И детска градина Явор, която няма време, само приказки не стигат. Миналата година децата бяха други. Няма време, само в приказките не е такава. В приказките винаги има много време. Даже всички приказки започват с имало едно време. Ония ден едно дете каза: дядо, защо приказките започват само имало едно време? Само те ли са така? Не, чедо. Сега ще има кметски избори и там ще има, ако ме изберете, ще. Това са други видове приказки. Школа. Школа е интензив. Спряли до двама машенци, единия казал "You speak English", първело франсе и така нататък, Deutsch. Нашите цъкали, тръгнали си чужденците, единия казал: "Киря, трябва да учим чужди езици." Тия като знаеха 6, да не би да се оправи.